Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте, аз съм кмет на община Асеновград. Казвам се Христо Грудев Грудев. Мандата започна 2019 година. Както всички знаем, в края на 2019 година пандемията от Ухан, COVID-19, промени до някъде вижданията ни за развитие на общината. Просто пандемията се намеси доста устойчиво и малко грубо в обществения живот на всички. На целия свят, на Европейския съюз, на България, на нашата община. Просто пренагласихме приоритетите си. Едно от най-важните неща, които направихме миналата година във връзка с тази пандемия, това е, че нашата общинска болница, цял етаж, преустроихме в COVID-отделение за справяне с последствията от заразата и до някъде щаба, който имаме на територията на общината, да можем да предотвратим разпространението на заразата. Направихме съвременно модерно отделение, което отговаря на всички изисквания на медицинската наука, с 22 легла, 8 от тях интензивни, с респиратори и цялата необходима апаратура. По време на развитие на кризата на пандемията сме стигли до 72 легла. За втората половина на миналата година, 2020, през отделението са минали 550 човека. За първата половина на тази година до 4 август са минали 761 човека през тези COVID-отделения. Не сме имали проблеми с персонала, оплаквания, недоволство. Постарали сме се общината да им осигурим всичко необходимо. Между другото, нашата общинска болница е една от малкото общински болници в България, която е на самоиздръжка. Естествено, винаги е на вниманието на нашата община. Грижим се за нея. Общинският съвет взе решение за изграждане на това отделение. То бе изградено с средства финансови на общината, но направихме набирателно сметка. Останах приятно изненадан, че за горе-долу около 72 часа набрахме над 300 000 лева. Това са доброволни дарения на наши съграждани. Това беше едно огромно доверие. Николай. За жалост, не всички, които влезаха в отделението, успяха да се приборят с болестта. Знаем, че ни предстои проблем с така наречения Делта вариант, който казват учените епидемиолози, че е доста по-заразно. Готвим се, болницата ни е оборудвана с всичко необходимо това нещо да помогне за предотвратяване и оказване помощ на хората, които са се разболели. Правим инициативи за да предизвикаме желание от нашите съграждани да се вакцинират, тъй като на този етап това е основното средство за предотвратяване разпространението на пандемията. Докато си открие лекарство, медикамент, специфично лечение, което да предотвратява разпространението на този тип вирус корона. С личен пример и с различни мероприятия смятам, че желанието нашите съграждани постепенно ще се засили, предвид и обстановката, която се създава в страната ни, в Европа, в целия свят. За миналата година основно беше справяне и предотвратяване разпространението на COVID-кризата. Независимо от това, ние не се отказахме от нашите задачи и цели, които си бяхме поставили, основно развитие на инфраструктурата. Спечелихме проекти за изграждане на целодневна детска градина, съвременна. Стойността на този проект и строителство е 3 милиона лева. Започна изграждането на физкултурен салон в училище в село Тополово. В момента изграждаме физкултурен салон в квартала на Асеновград Долни Водин. Предстои започване строителство на две спортни зали в училище Петко Каравелов и в училище Ангел Кънчев. Инфраструктурата, особено пътното строителство, пътя от Пловдив за Асеновград, аз смятам, че това е най-хубавия път на територията на България. 10-лентов път с осветление, с локали, просто приятно е да пътува човек. Броя на пътно-транспортните произшествия с летален край почти са изключени, нямаме за момента, имаме 5-5, но с леки щети, основно материални. Ако кажем, че примерно, условно това е Асеновград,
подхода от към Пловдив е завършен. В момента изграждаме пътя, рехабилитираме пътя от Асеновград посока Кърджали до края на Пловдивска област, което е и края на община Асеновград. Преди два дни започна рехабилитацията на пътя от Асеновград посока Първомай и от Асеновград посока Садово. Миналия мандат приключихме рехабилитацията на пътя от Асеновград посока Чепелари. Това е посоката от там нататък за Пампорово. Така че смея да твърда, че инфраструктурно по отношение пътна инфраструктура Асеновград и околностите са така в добро състояние. Двата пътя основно са направени, другите два се рехабилитират в момента. С собствени средства от общинския бюджет се стараем поне три големи улици в града всяка година да бъдат рехабилитирани с подмяна на водопровод, сградни отклонения, асфалтирани, бордюри, тротоари. Пътната мрежа в самия град Асеновград ще бъде рехабилитирана. Правим подобни неща и по населените места в община Асеновград. Нашата община е с територия около 625 квадратни километра, като пътя за Кърджали почти разполовява територията на община Асеновград. Едната част е планинска, другата част е в полето. Имаме проблеми с снегопочистването, в смисъл по-трудно ни е в планинската част, но имаме сериозни изпълнители, на които сме възложили снегопочистването, които се справят добре. Нямаме откъснати села, поне до сега не сме имали махали, населени места горе в планинската част, но слава Богу не сме имали голям сняг, нали? Което природата, ако реши да стовари така дебела, сериозна снежна покривка, естествено ще ни затрудни, но ще положим необходимите усилия да се справим. Миналия мандат направихме депо за твърди битови отпадъци, което бе финансирано от държавния бюджет. То работи. В него депонират твърди битови отпадъци пет общини: Асеновград, Първомай, Куклен, Садово, Лъки. В момента имаме процедура по изграждане на компостираща и сепарираща инсталация, с които срокът на живот на депото ще бъде удължен значително, понеже част от депонираните отпадъци ще бъдат върнати обратно в икономиката. Това е елемент от така наречената кръгова икономика. Рекултивираме старото сметище, в което предишните десетилетия общината е депонирала битовите отпадъци. Одобрени сме, получили сме финансиране и течат процедури по избор на изпълнение за рекултивация на старото сметище. Политическата ситуация е доста напрегната. За жалост, обикновено след една политическа криза, обикновено настъпва икономическа криза. В икономическата криза бедните стават по-бедни, богатите по-богати, което натрупва социално напрежение и в един момент, когато бедните станат достатъчно като обем, настъпват и други процеси. Смятам, че с разбирателство между политическите сили, с общи цели, с поставен път за постигането им, нещата ще бъдат преодолени и смятам, че ще тръгнем към още по-добро развитие за нашата държава, респективно за нашите общини, респективно за нашите съграждани. Всички искаме да живеем по-добре. Живота на човека е твърди кратък. Нямаме живот с продължителност на Моисей 800 години. В най-добрия случай горе-долу около 80 години. Така че няма време да се караме, да се сдобряваме, пак да се караме. По-добре да се разберем и да вървим напред, да надграждаме. Нашата община е интересна структура етническа. Ние имаме доста хора, които имат роднини в Турция, имаме доста хора, които имат роднини в Гърция. Така че винаги някакъв бизнес, някаква търговия, някакво общуване между нашите трите държави. Като цяло нашите хора са и находчиви, предприимчиви, справяме се. Естествено имаме хора, които работят и в Западна Европа, и на север, скандинавските страни. Идват си хората, заминават си. Не съм забелязал така някаква ескалация на безработицата. Общината също като цяло подпомага бизнеса, както и държавата подпомагаше бизнеса, особено този вид бизнес, който е в нужда, в криза. За щастие, ако можем да ги разделим бизнеса, средния и големия бизнес, тежката промишленост не спряха да работят. Работят, което съответно и си запазиха и работните места, комуникациите, взаимоотношенията с техните контрагенти. Така че Като цяло, смятам, че до сега нещата се справяме добре с проблемите.
дано за напред във връзка с предстоящата, както казват учените, четвърта вълна, нещата не ескалират, смисъл да не засегне здравословно част от населението, която е така предубедена към вакцинирането. Аз отново искам да апелирам към моите съграждани, че вакцинацията е начин за преодоляване на тази четвърта пандемична вълна, която за жалост ни предстои. Имаме много църкви, които са с над 100-летна история. Посрещна се с изключително голям интерес от малки отбори.
Болен, защото концепцията на проектите беше да се представи мястото, в което детето е живяло през 20 век, в училище, в улицата, у дома, местата за игра, местата за обучение, по някакъв начин да се реконструира това позабравено детство и да се сравни с детството, което сегашните деца имат. Асеновата крепост, древна история, това, което виждат нашите туристи, в смисъл туристи, които посещават нашата община, това е само църквата. Самата крепост, долу в ниското се виждат зидове. През миналия мандат успяхме да печелим европейско финансиране, близо 3 милиона и половина, с които рехабилитирахме, изградихме художествено осветление. Особено вечерта, даже препоръчвам на гостите на Асеновград да останат до тъмната част на делонощието, да погледнат когато светне художественото осветление, наистина крепостта е много красива и така навява спомени какво е било. А въобще красиво е. Тук на територията на нашата община се намира и единствения полски манастир. Полски смисъл, че е разположен в поле, това е така наречения Араповски манастир. Той се намира на около 15 км от Асеновград. Интересно място. Обикновено манастирите са строени в планинско-гористи местности с цел предпазване от разбойници, хора, които искат да ги ограбят. Но този манастир бил под крилото на Ангел Войвода, местен войвода. Даже има и кула на Ангел Войвода в манастира, който го е закрилял така от разбойници и хора, които искат да го ограбят. Както източно-православното християнство, доста църкви имаме, които са рехабилитирани, поддържат се благодарение така, на помощта на държавата в така отлично състояние и благодарение на усилията на свещениците, естествено. Имаме и джамии, имаме и католически храмове, така че и винаги сме живели мирно, спокойно, в разбирателство. По тези въпроси спорове и неразбирателство не е имало. Затова ни казват и малки Иерусалим, понеже така всякакви различни етноси имаме, различни религии, но винаги сме живели в мир и разбирателство и това е така един хубав пример за населените места, за градовете, за държавите в света, че има начин, има и форма на разбирателство да живеем спокойно и в мир. Имаме много социални услуги, които предоставяме на нашите съграждани. Особено, знаете всички, че по време на пандемията правителство, държавния бюджет задели средства, с които да се подпомагат нашите съграждани в нужда. Не само нашите съграждани, въобще гражданите на България в нужда. В момента в общината функционира мрежа от социални услуги, която обгрижва около 2520 човека. Нашата община е около 72 000 човека, жители на общината. Социалните услуги, които се финансират от държавата, са около общ капацитет около 713 места. Тези, които са на държавния бюджет, 79 места. Социални услуги, финансирани от общинския бюджет, са 430 места. Социални услуги, финансирани по европейски проекти, които се реализират в момента, са 1298 места. Това е една грижа за нашите съграждани, които са в нужда по линия на европейското финансиране, по линия на държавното финансиране, по линия на нашия общински бюджет. Каквото е необходимо, полагаме и други усилия, чисто организационни, с доброволци, които да помагат на нашите съграждани, които са в нужда, които живеят сами, които са трудно подвижни. Въобще стараем се. Тази пандемия показа и добрата страна на хората. Просто съм приятно изненадан от хора, които, понеже аз съм си жител, живея си в Асеновград, познавам много хора и те ме познават. Имах едно мнение за някои от хора и когато ги видях сега активно включени и съпричастни да окажат помощ на техните близки, приятели, съседи, роднини, просто съм приятно изненадан. Един добър пример за всички.
Thank you.